Здравейте, аз съм Илен Силянов от Free Traders и днес 16 ноември отново ще направим кратък преглед на валутната двойка евро-долар. При този инструмент продължаваме да се придържаме към бичия сценарий, според който на седмична графика, ако вълна B е приключила, предстои развитието на вълна C от Y, с което би трябвало да приключи поевтиняването на американският долар. На дневна графика разглеждаме покачването от 31.45 до 42.50 като вълна 1 и на тази графика вълновата структура допуска покачването да бъде разгледано като петица, но за съжаление на по-малките графики тази петица е с доста компромиси. Тъй като вълновата структура допуска покачването и да е тройка, това не е притеснително за сценария, който разглеждаме, защото тук е мястото, където вълна C, ако се развива като петица, първата вълна от нея може да приеме формата на диагонал, съответно цялата вълна C също може да приеме формата на крайен диагонал. На часовата графика продължаваме да разглеждаме пропадането от 42.50 като корективно, като според единия сценарий разглеждаме първото пропадане за вълна W като седмица, съответно с 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7 броя вълни, вълна X като троен зигзаг и вълна Y като ABC корекция. Виждаме, че вълна C почти е стигнала долната част на канала и знаем, че много често C вълните са равни на А вълните. Според този сценарий най-вероятно вълна 2 е приключила и ни очаква отново възходящ тренд, като потвърждение за това ще бъде пробив на 1.38 нивото. Има още един сценарий за преброяване на цялата вълна 2. Ако приеме, че първото падане е петица с първа, втора, трета, четвърта и удължена пета вълна за вълна А, то вълна Б най-вероятно според този сценарий приема формата на двоен зигзаг W, X, Y и вълна C се е развила като крайен диагонал, съответно с 5 броя вълни в нея. Тъй като вълна 3 и 5 аз лично ги разглеждам като петици и единствено само първата вълна е тройка, се придържам повече към първия вариант, според който имаме W, X, Y. Ако цената не пробие 1.38, а след кратка корекция продължи да ускорява надолу и най-вече видиме пробив на 31.45, ще трябва да преразгледаме поставянето на етикетите и да приемем първо, че може би вълна B не е приключила и съответно и по-мечен сценарий, според който вълна X не е приключила. Според този сценарий покачването от 31.45 до 42.50 най-вероятно ще бъде цялата Х вълна или част от нея и след това ще последва развитието на вълна Y. Според този меч сценарий, ако вълната Х се приключила, то в момента сме в поред от първи и втори вълни от различни порядъци, като от най-малкият порядък имаме завършена петица и предстои вълна 2, която най-вероятно би се ограничила в някои от нивата на Фибоначи, т.е. стойности около 1.36-1.37. Току-що всичките сценарии, които разглеждаме, допускат движение в възходяща посока. Ключово ниво за меча сценарий 38. Това е най-високата стойност от миналата седмица, при пробив на което ще приемаме, че вълна 2 е завършила и се развива вълна 3. Това е от мене за днеска. Довиждане!